ново предизвикателство пред гръцките власти, а именно задимяването след огромната вълна от пожари в страната. Сега от мястото на събитието включваме нашият специален пратеник Юлиан Стоянов, който ще ни каже къде и каква е актуалната ситуация там към момента. Юли, добро утро към теб. На плажа си виждам. Добро утро, Ани, точно така. На плажа сме в Александрополис, посрещаме изгрева тук, но докато водата е кристално чиста, не можем да кажем същото за въздуха. Наистина, задимяването е огромен проблем, а още сутринта, когато излязох от стаята си, отворих вратата, веднага усетих този аромат на дим. Ако покажем малко по-натам, където в момента е изгрева, ще видите, че има някакви облаци над небето, изглеждат като облаци, но всъщност това е дим, защото точно в тази посока са и родопите, които по принцип се виждат от плажа, но заради задимяването не можем да кажем, че така. Дори виждаме в момента и димът малко по-натам в тази посока, след пътя в момента с колегата оператор Иво Михайлов ви показваме. Сега с просто око много не може да се види димът, но в момента предполагам с колегите можем да ви покажем на зрителите на вашите екрани снощи каква беше ситуацията. Когато по плажа бяха светнати лампите, наистина можехме да видим всичката тази пепел, която прииждаше към плажа тук край Александрополис, въпреки че повечето горски пожари, които наистина бяха стотици, вече са овладени. Следващото голямо предизвикателство наистина е това ужасно задимяване. Носи маски през повечето време, но в жегата, Ани, с маска или без дишането е все така трудно. Друго нещо, което ми прави впечатление е, че вече не виждаме чак толкова пожарни и линейки, а много по-често чуваме полицията наоколо. Вече има и задържани за умишлен палеж. Това са 13-те емигранти, които бяха арестувани от обикновени граждани. И гражданите, и емигрантите бяха арестувани. В момента тук в Гърция, знаете, гърците са ядосани, те са тъжни и емоционални. Така че в момента също така фалшивите новини се разпространяват бързо, също както пламъците. И все по-често се вярва на конспиративни теории. Преди два дни, когато пристигнахме тук в Александрополис, имаше нещо като протест пред кметството на града. Хората носеха маски, не искаха да показват лицата си пред камера, но това, което казваха, е, че трябва да се спре край на тези умишлени палежи и да се заловят виновниците, защото тук, както каза и ти преди малко, става въпрос за хиляди декари гори, които горят и продължават да горят, а вече положението към Южна Гърция, около столицата Атина, е много по-сериозно. Юли, отразява ли се всичко това на туризма, защото района, който е засегнат от пожарите, е предимно туристически? Има ли туристи, те притеснени ли са, имали паника, какво усещаш ти там на място? Да, има хора тук, но масово са гърци. Няма чак толкова българи, дори по плажа не сме чули никаква българска реч. Но, Ани, и тук има хора, защото селата, които горят в тази посока, повечето жители идват насам към Александрополис, защото смятат, че щом са близо до морето, значи тук е по-безопасно. Но все пак мисля, че туризма се възстановява, защото, както ви разказахме още вчера, вече няма вечерен час. Повечето ключови пътни артерии са освободени за движение за автомобилите. Вече е безопасно да се минава през който и да е граничен пункт през България. Така че малко по малко туризма тук се възстановява. Безопасно е. Със сигурност можем да кажем, че е безопасно. Пожарът е потушен около главните пътища, но със сигурност в момента димът е голям проблем. Дори туристите, които виждаме да се разхождат около плажа, много често носят маски. Много ти благодаря за тази информация. Ще чакаме още интересни новини от теб, Юлиан Стоянов, който включихме от Гърция.